И здравейте, YouTube! Аз съм Nixon Place и това с мен... О, мога да стига реде, ще падна на 200 сърца съм. И това с мен е Stealing Spree, който е ботач на майка. Значи, виж сега, ти падаш долу и ми казваш, не дей ще падна. Damn logic. И, значи, YouTube, да, let me introduce him. Introduce him. Ще сниме, това е... Кой си ти, бе? Георги Мафията. Това е Георги Мафията. А, чакай малко. И ще играем тука. Ще снимаме. Ще правим мизерии. Добре, бе. И ще ги кажем в YouTube. Нали? Да не лъжиш. И вие ще ни гледате. И вие ще ги гледате. Защото нямате избори, че ще ви законим. Да. That's just the way it is. Добре, махни се. Епизодите аз мога първо... да чупа дърво с ръка, ще ти много яко. Първоначално епизодите ще са от радиуса на 10 на... от планетата на 10 на 15 минути, защото той не може да качва повече. О, мага, ще ги да падна там долу. Защото добре, бе, айде му окни, бе, човек. Абе, чакай да кажа, бе. Не може да качва повече от 15 минути, нали, той, понеже си направи тубето скоро и... Да. Не, че им пука на хората. Не. Ми, мога да се интересува, що са толкова маки. Ми, кът няма, няма. О, ще бия пръсе с пръчка. Малка го налагам. Ще пихам глад. Умри, бе. Айде, умри, бе. О, убих пръсе с пръчка. Каква жестокост. Къде? Имаш ли крафтинг теблоти? Да. Къде е? Куде? В почти ръката ми. Куде си? Вече ме е в ръката. А ти куде си? Не знам. Трябва да питам мама. Лад човек, какво стана, бе? Аз си засилвам дърво с бърчатник. А, добре, къде си? И отгоре на някакво дърво. Да, аз съм отдолу под някакво дърво. Демет! Отим да взема един шугар кане. Едно шугар кане. Добре, бе, стига, бе. Добре, бе. Ми... Качил съм се някъде на високо, но не те виждам. О, там, това джунгъл ли е? Ох. Джунгъл, иззади. Ноуп. Добре, къде си? Ева тук на морето. Виждаш ли някакво море? Ми... Рекаде. Къпя се. Е, пасна те кьорцам. Тръгни по реката, бе, бунак. Ти си бас и бе. Ела там къде ни пусна. Ела там къде ни пусна. Няма тук. Добре, добре, как можахме да... Как можа да избягаш от мен? Ми, не те лайка. Добре, аз съм там. Ти къде си? Идвам. Чай, че ти изнесил едно парсе тук с... Ой, мравим. Да, нали, аз много знам как да стигна до там. Но ти си яко прос. Чакай. А, кюртакта, кюртакта, ето това. А, ти си тука, бе. Да, бе. Ева сега за крафтинга. Направи кирпа и ми отдай веднага. Ами ако не поискам... Не стига, че съм на сърце половина, бе. Ми пока особен. Джепси. С джепситата. На, бе. Дар от бога, бе. Не ми е чак толкова забавно. А, скучно ми. Що? Не знам. Какви си тия бакграунд звуци, бе? Баща ми нещо е да си. Ай, дай да спрем за малко пък, че го кътам това, че тук ще му правам. Тай. Мютни, бе.
пак съм тук. Какво събираш? Кола. Дай ми, метни ми малко. Чакай. Нещо за яда не имаш ли да печем? Не изчезни малко тук, бе. Пропаден съм. Трябваше ми да печем малко кабасон да направя една брадва да събирам дърва, поне да не бездействам. Миш, то не ми каза, аз имам брадва. Чакай. Че става нож. Тази луна. Толкова е красивен. Толкова е красивен. Имаш ли нещо за ядене? Не. Освен шпекови. Дропни ми малко кол. На може. Аниме. Аз па ще ти дам ето такова, виж. И аз имам вече. Аз ще ти дам да. Имаш ли някакви пържони нещо? Нямам никой. О, пръсе! Ротко! Ето ми... даже са три. Стой там! Миш, добре. Аз ще там има ни... Ще заколете. Айде, ти глих му ножа. Спорта! Айде, още не умря. Рип! Малко съм болен аз. Пак ли е спартана? Давай. Дай ба. Няма, няма спринт вече. Yes. Оп, шит. Дали, ама топът ми не пускат овците. Трябваше да намерим овци. Ти си малко. Абе, е там има шугар кана, я отивам да го взема. Абе, върни се бе, човек. Защо? Ми... не знам, що ти има скелет. Даже два. Къде? Тие са ще ме причукат. Ох, шит. Ох, шит. Ох, шит. Толкова съм мъртъв в момента. Ох. Ох. Не. Арчо. Арчо. Идвам. Тя се баси бунац. Колко кръв? Ох, шит. Ох, шит. Сега ще пукна яс. Не. Кот тако. Може ли се да телепортираш тук? No cheating! А, ти почнаха да се биете ни друг. No cheating! Това от една страна е добре, защото не изгубих почти нещо, аз мога сега се взема айтемите. Не ми пипай айтемите. Items, I'm coming. Чу. Ама га мисля, някой друг е задеван. Нали, то, защото има много народ в този сервер. Добре. Къде беше печката? Тук нали имаш една печка? Ми да, ми не знам. Не е в мен. А, what the fuck, печката защо? Защо е в мен? Тук слагай по един торч поне бе, да се спомнят тук креатурите ли искат? Искат. Да. И да се чувам скелетон. Скелетон. Аз не. Его е там. Няма, ела да вземеш пържол. Тига бе, на пълни сърце съм. Не си достоен. Аз спирам клипа за малко. Добре. Плиз. Мютни. Ако... Така, даме господа. Той отиде някъде. Не знам къде. Ето е сигурно не знам. Аз ще дойда купа.
искам да ви кажа, че той за скоро. Това ще не е чак мач първи вече, който снима майче, обаче с него правихме няколко съвместни стрима и се получиха добре. Да не кажа много добре. И днес взехме решението двамата да взема. Да, двамата да снимаме. И вие ще сте свидетели на първият клип съвместен. Да. Добре, аз си върнах. И продължавам да записвам. Ти къде си? Купая. Аз викам да не купаем. Е, аз събирам кабел, само да има. Окей. Дай да направим в купание тая нощ и да тръгваме да търсим място за къща. Аз викам тук да спрем епизода, защото... Добре. Защото да продължим следващия епизод. Защото... Ще сме бунаци и не ни сним повече. А не, защото... Както как сме чадваме клипа... 15. Да, аз не да кача. Окей, това ще си от мен. Добре. И от мен. И... Добре, чао. Следващия път. Чао.